Здравейте, приятели! Аз се казвам Ания, вие гледате моя канал Ножици и в това видео искам да си поговорим за нещо, което според мен е от изключителна важност и много повлиява в моя собствен живот. Става въпрос за грешките и за онези ситуации, в които ние си казваме ужас, как може това да се случи на мен, как може на другия да му вървят толкова добре нещата, на мен се ми се случват някакви лоши неща. Всъщност тези лоши случки, които се случват в живота ни, много често си имат причина. И когато питали хора на смъртното им легло да си спомнят за най-важните събития в живота им, тези хора си спомняли лошите моменти. И едва в последния си час от живота те всъщност намирали дълбоката логика в всеки лош момент, който са преживявали през живота си. И тогава са осъзнавали, че този лош момент е бил много голямо стъпало към това те да станат хората, които са. Така че в това видео искам да поговорим малко на тази тема, как лошите моменти ни правят хората, които сме. В интернет маркетинга има нещо наречено affiliate маркетинг и здесь се шегуваме, че това е моята първа голяма любов, за съжаление не споделена. Тя започна още във времето, в когато те първа стартирахме с онлайн неща. Изобщо бяхме разбрали, че когато промотираш чужди продукти, има такива сайтове, които ти предлагат да печелиш процент от парите, които идват като приход за продукта. Тоест ти можеш да спечелиш всичко от 1 до 50 и нагоре процента от продажбата само на един продукт. Си казахме, супер, това е златна възможност за нас. Веднага започваме да промотираме, ние имаме знания за интернет маркетинга, можем да правим реклами, така че би трябвало да спечелим. Освен това, толкова много купихме на тази идея за бързи пари с интернет маркетинг и онлайн бизнес изобщо, че отидохме и разказахме на всички как ще станем милионерки, как тук до следващата година ние ще имаме всичко, за което човек може да си мечтае. И силно вярвахме в тази идея, много вярвахме и в самата система. Аз честно казано още вярвам в нея и смятам, че това да вярваш в системата е първото и много съществено нещо, защото само тогава отиваш и правиш всичко, което е необходимо да накараш това нещо да работи. Видяхме, че с нашите скромни месечни пари до никъде няма да го докараме, защото трябваше да си купим един курс и също така ни трябваха пари и за трафик, за реклама. Така че взехме първия си заем в живота от $1000 от бащата на Деси, за да си финансираме този бизнес проект и определено много вярвахме, че това ще излезе на печалба. Направихме всичко точно както се казва в курса. Направихме цялата продажба на фуния. Всъщност за първи път направихме така наречената продажба на фуния, което беше много, как да кажа, много демо версия, много първична версия в началото, много недодявана версия. Разбира се, ние тогава не го знаехме това нещо, просто се опитахме да моделираме успешните модели. Другия въпрос е, че тогава и не можахме да разберем точно какво означава да моделираме, но с това малко по-късно. И направихме цялото това нещо, пуснахме трафика и зачакахме. Очаквахме буквално продажбите да ни завалят, нищо подобно не се случи. Рефрешвахме и само нули виждахме, парите за трафик си отиваха. И си казахме, има някакъв проблем в фунията, ни сядаме да ремонтираме. И пренаписвахме рекламни копита, пренаписвахме блогпост, пренаписвахме сел съобщение. Над 100 пъти за около един месец, спомням, че го направихме това нещо. Над 100 пъти пренаписахме sales текст, като това пренаписване включва четене на успешни примери и пренаписване за нашия случай. Като ние бяхме направили дори безплатна книжка в този случай, която се свалят хората, защото такава е системата. И това нещо го пренаписвахме отново и отново, пускахме отново и отново рекламата и в един момент дойде продажба. Една продажба за около $20. Някъде ние щастливи на седмото небе. Звъним, разказваме на всички, дойде продажбата, все едно не $20, ами $20 милиона са влезли в сметката. Така се държахме тогава. И оттам нататък си казахме, ето успеха, веднага си пролича, ние ще спечелиме много пари от това нещо и продължихме още по-уверено да вкарваме трафик. Карваме трафик, ние парите изчезват, продажби не идват. Продължаваме да оправяме целия селс процес и привлякохме само още една продажба. В общи линии за $1000 изхарчени рекламни пари изкарахме само $40 в продажби, които впрочем така и не получихме, защото за да си вземеш парите от Clickbank, от тази платформа, трябва да изкараш, мисля, че беше поне $100 в продажби. И не можахме да го докараме до $100. Ние нещастни,
как може да ни се случи такова нещо, как можахме да повярваме на това, нещо не работи, нещо ние не разбираме, нещо не правим както трябва. И започнахме да се депресираме. Разбира се, най-нормалното нещо, което може да се случи, да не говорим за това, че бяхме разтребили навсякъде как ще станем милионерки, а пък нищо такова не стана. И то срам. Срам те е да се покажеш пред хората къде сте милионите ми, няма ги, изхарчих моите $1000 за реклама и нищо. И си казахме, ами просто приемаме обстоятелствата и продължаваме нататък. Сега няма какво да направим, изхарчени са парите, ще изкараме, за да ги върнем на бащата на Деси и афилиейта явно няма да стане, няма да работи за нас, това е. И започнахме да си правиме Фейсбук маркетинга за тогава агенцията, която все още нямаше никакви клиенти, сигурно са чували тази история. Започнахме да го правим това нещо за нас, започнахме да си пренаписваме нашите текстове на сайта и в един момент, знаете ли какво се оказа? Тези стотина пъти, в които бяхме пренаписали sales copy, заедно с книги за копирайтинг, заедно с успешни примери, те се оказаха златната кокошка, защото тогава сме се научили да пишем копирайтинг текстове и sales copy-та без дори да го разберем. Участвайки в нещо, което силно ни вълнува, работейки за една цел, която ние много искахме да постигнем, ние бяхме придобили едно умение, което ни помогна да продаваме услугите си в следващите 5 години. И не само това, ами благодарение на това умение копирайтинг, ние стъпихме на много здрава основа и то буквално навсякъде участва в интернет, защото онлайн ти нямаш човек, продавач, консултант, който да дойде да продава вместо тебе, текстовете ти продават. Дори аз много съм се смяла, когато клиенти българи на агенцията си казвали, ма как ще там толкова пари, за да напишеш 5 реда на сайта ми? Ами тези 5 реда продават на автопилот, така че те струват скъпо. Само за пример давам, че в щатите в момента една добра сел страница, т.е. текста на една страница, която продава на сайт, се продава за около $20,000. Така че може да си представите за какви цени става въпрос. И това умение ние го придобихме благодарение на тези много грешки, които направихме. Това нещо, което тогава изглеждаше като провал, беше най-евтиният ни урок, защото плащайки $1000 в който и да е университет, ти никога няма да получиш такова знание, което идва директно от опита. Да, ние купихме и курс, купили сме и няколко книги за копирайтинг, чели сме страшно много, да кажем, че са се изхарчили общо около $1500. За тези $1500 ние и двете се обучихме на нещо, което ще ни служи цял живот от сега насетне. Така че, приятели, грешките са нещо много имагинерно. Провалите, аз и в подкаста на Миро, когато си говорихме с него, споменах, че за мен провал е момента, в който ти спреш да опитваш. Ако не спреш да опитваш, ти не си се провалил. Затова аз казвам, че ние нямаме провали, защото никога не сме спирали да опитваме. Да, някои неща са замразявани за известно време, но като цяло продължаваме движението напред. И сега 5 години по-късно разбрах къде е била грешката в афилиейт системата и той е в един от текстовете, които написахме. И това беше липсата на история. Давахме много хаото стъпки, но липсваше история, която да илюстрира цялото това нещо. Ако имаше история, най-вероятно щяха да тръгнат продажбите, най-вероятно тогава ние много щяхме да си повярваме и днеска нямаше да бъдем това, което сме. А човека, който ти се превръщаш благодарение на грешките, е най-големият ти актив, защото грешките някак те смиряват. Грешките те връщат към основната ти същност, намаляват сериозно егото ти и ти започваш да се държиш като автентичния човек, който трябва да бъдеш и да живееш по начина, по който наистина би трябвало да живееш. Ако това се беше случило, най-вероятно в момента никой от вас нямаше да ме гледа в тези видеа, ако бяхме направили тогава многото продажби, защото ние просто щяхме да започнем да продаваме в щатите и въобще нямаше да се замислим за българския пазар. А за мен е нашата мисия с Деси е да помогнем на вас, на хората в нашата страна да се развиват, да печелят повече, да вярват повече в себе си и да вървят смело напред, защото ние не сме по никакъв начин по-малко от всички останали. Ние сме също толкова умни, също толкова красиви, също толкова талантливи, дори може би повече. И големият ни недостатък, да не го наричам проблем, е, че не си вярваме достатъчно. А с това, което носим в себе си, приятели, ние трябва да имаме една огромна вяра –
огромна вяра в себе си и в невероятната сила, която винаги ни помага да вървим напред, когато имаме ясно определена цел. В контекста на това видео, приятели, и на ситуацията, в която се намира човечеството в момента, както се шегуват онлайн, земята е затворена, 15 март е, всички се стоим вкъщи, 2020 година, обявена е карантина, извънредно положение заради коронавируса и всъщност това е нещо нечувано и невиждано до сега, както всички знаете. Затова сега искам да ви прочета нещо от тази книга, което Наполеон Хил е писал преди 100 години. Обаче със същата сила важи и днес, така че апелът ми е останете до края на това видео, за да чуете какво има Хил да ни каже за провала и за кризите. Дяволът казва: провал е обстоятелство, измислено от самите хора. То никога не може да бъде реално, докато умът на човек не го възприеме като такова. Ако трябва да се изразя по друг начин, бих казал, че провалът е състояние на ума. Следователно, то е нещо, което индивидът може да контролира до момента, в който откаже да управлява това свое право. Природата не насилва хората да се провалят. Тя обаче налага своя закон на хипнотичен ритъм върху всички умове и чрез него дава плътност и материализира мислите, преобладаващи във всеки един от тези умове. Казано с други думи, мислите за неуспех се прихващат от закона за хипнотичния ритъм и се заковават в ума на човека, ако този човек възприема всички обстоятелства като траен провал. Същия този закон функционира по гореописания начин, като заковава мислите за успех. Т.е. тук се казва, че това, което мислим, това сътворяваме в живота си. Както съм ви го казвала и в IGTV, и в други видеа в YouTube, няма нищо магическо в това да направиш щастлив и в това да направиш нещастен живота си. Това, което е живота ти в момента, е резултат от твоите собствени мисли и от това дали в твоите мисли преобладават положителни или отрицателни такива. Т.е. в момента, докато гледаш още това видео, спри го, помисли си какви са преобладаващите мисли в твоята глава на дневна база и също нещо, което много помага, защото ние всички като хора сме склонни да мислим негативно, защото винаги се опитваме да бягаме от бедите. Когато усетиш негативна мисъл, веднага я замени с позитивна. Това изгражда навик. Но Наполеон Хил има още неща да ни каже. Той пита дявола: тогава каква роля играе провалът в стремежа на човек да разбие веригата на хипнотичния ритъм, след като този закон е бил кодиран в ума му? Провалът е един вид кулминационна точка. Щом я достигне, човек има възможност да изчисти ума си от страха и да направи нова стъпка в нова посока. Провалът е знак за него, че нещо не е наред с неговите цели и с планове, по които е искал да постигне тези цели. Провалът е края на погрешния път на навика, който хората следват, и щом този край бъде достигнат, пак провалът ги тласка да излязат от тази пътека и да поемат по друга, като създадат друг ритъм. Но провалът прави нещо повече от това. Той дава възможност на човека да изпита сам себе си или да разбере колко силна е волята му. Той учи хората на много истини, които те не биха открили без негова помощ. Често именно провалът кара хората да проумеят силата на самодисциплината, без помощта на която никой не може да се върне, след като един път е станал пленник на хипнотичния ритъм. Изучи живота на всички хора, постигнали забележителен успех, в което и да е начинание, и със сигурност ще установиш, че техният успех се равнява на точната сума от провалите и неуспехите им преди да го постигнат. Много хора възприемат провала като нещо крайно. Всъщност това е момента, в който удреш дъното, виждаш, че на дъното не ти харесва, и решаваш да се изтласкаш оттам, тотално да промениш всички навици. Защото Хил твърди, че хипнотичният ритъм е нещо като хипноза, която те кара да живееш по един и същи начин, следвайки едни и същи принципи. Тоест, ако се заобиколиш с мързеливи хора или с пушачи, шансът ти да станеш мързелив или пушач е много голям. Ако се заобиколиш с спортисти, най-вероятно и че ще започнеш да спортуваш. Ако се заобиколиш с предприемачи, най-вероятно и че ще започнеш бизнес. Защото хипнотичният ритъм те увлича. И когато човек достигне до най-ниската точка, така наречения провал, или му се случат неуспехи, той си дава сметка, че нещо от това, което прави, не е правилно.
И точно той е същия човек, който решава да започне да прави други неща, за да излезе от това състояние. И вижте нещо много интересно, това вече е в контекста на ситуацията, която ни се случва и в момента, защото тази криза, свързана с здравето, най-вероятно ще доведе до сериозни икономически последици, което всъщност не е нещо, което не сме очаквали. 2020 беше предвиждано отдавна, че ще се случи икономическа криза. Наполеон Хил пита: това ли е всичко, което искате да ми кажете за преимуществата на провала? Дяволът: не, всъщност едва сега започвам. Ако искаш да добиеш реална представа за значението на нещастието, провала, поражението и всички останали преживявания, които разчупват установените навици на хората и ги принуждават да изградят нови, наблюдавайки как работи и функционира природата, природата използва болестта, за да разчупи физическия ритъм на тялото, когато клетките и органите не функционират в хармония. Тя използва икономическите депресии, за да разчупи формата на масово мислене, когато хората не си взаимодействат правилно, чрез икономически, социални и политически връзки. Тя отново използва провала, за да разчупи ритъма на негативното мислене, когато един човек общува неправилно със себе си в своя собствен ум. Чрез промяната всеки човек получава възможността и привилегията да се свърже по правилен начин с други хора, без значение колко грешки е направил в живота си и колко пъти по какъв начин се е провалял. Когато масовото чувство за поражение обхване една нация, както се случва по време на икономическата криза през 29-та, това обстоятелство е в съвършена хармония с плана на природата да се разбие моделът на човешки навици и да се създадат нови възможности. За никога може би не е тайна, че по време на кризи и на рецесии се създават нови възможности, нови, които никога не ги е имало преди това, и то е защото масово хората променяме навиците си. Ако в момента, и аз съм убедена, че в момента сме на прага на такова събитие, се случи криза, рецесия, не дай си Боже депресия, това, което трябва да правим, е да държиме очите си отворени за това какво искат хората и да виждаме възможностите, защото бизнесите са ефективни тогава, когато създават решение. Както вчера написа в Инстаграм един от предприемачите, който аз следя, Райан Моран, в момента е нужен истински капитализъм. И това е време, което ще изпита много предприемачи. Това е време, в което предприемачите имат своята възможност да блеснат, защото умовете на тези хора работят така, че да измислят решения там, където има проблеми. Така че, приятели, моят призив, каквото и да се случи в следващите месеци, в следващите години, е да останете с позитивна настройка на съзнанието. Знам, че може да бъде трудно, знам, че да вървиш стремглаво надолу е много плашещо, обаче всички сме заедно в това и всички ще се справим. Препоръката ми е: вземете тази, вземете останалите книги на Наполеон Хил и прочетете как мисли той. Прочетете ги, за да разберете как мисли той, защото той е живял в много трудни времена и успява да достигне върховия си потенциал, като използва силата на безкрайния разум и връзката, която всеки му може да осъществи с този безкрайен разум. Така че, приятели, радвайте се на всяка спънка по пътя си, радвайте се на всеки лош момент, защото в тези лоши моменти вие израствате. Поставяйте си точно определени цели и изпълнете себе си и цялото пространство около себе си с пълна вяра, че вие ще постигнете това, което искате. И със сигурност ще успеете да промените живота си в много добра посока. Ако това видео ви е харесало, направете скриншот, споделете го в Instagram Story, тъгнете ме, за да го споделя и аз след това, или го изпратете на приятели, няма значение, въпросът е информацията, която е полезна да бъде споделена. И така, харесайте го, напишете ми в коментар какво още искате да гледате и ще се видим съвсем скоро в следващите видеа. Чао от мен и до скоро!